се жузна, къде си? Рус. Рус? И какво има в Рус? Баба умира от рак. Не бе, сериозно те питам. На къде си? По принцип не качвам стопачи. Ако не беше такъв случай, изобщо нямаше да взема. Аз самия имах брат, който загина като войник. Това е поне си отешил като герой. Ти какво си му говорил, а? Казах му за брат ти. Какъв брат? Какъв брат? Той дед го убиха в Ирак. Какъв Ирак, бе, момиче? Ти можеш веднъж да кажеш истината, а? Ти можеш един път да не излъжеш.